Коста хора, аз съм прогеймър и днес играем Skywars в сервера, как се викаше, хора, извинете, ще го пише в описанието. Как беше ми нещо мания, беше, ще го видите после. И игра в MyPlace Skywars, защото там много лагва, този, тук има 7 топки, които заместват перлите. Тях може да ги хвърляме, просто напращате където искаме, ще ви покажа, ако ми дадат тази игра, като почна. И да, ще се върне като почна, защото няма никаква игра тук. И да, кеф, на след малко. И ето ни хора в играта, то сервер е испански. Ще го има иначе в описанието, защото не можах да намеря друг сервер такъв. Просто го намерих си вън с босмен. И няма снежна топка. Тук няма хубави айтеми. Че няма да има нищо. Тук има нещо. Тук я медич. Йо. О, то мисля, то метна някой. Метна. Аз ще взема от тия пред този спич. Там ако да няма лъкче. Добре. Бе хората, чакай, оцели ли? Това някой друга е на цели. Ах ти. Хакер е този! Яба! Дано да има... Това беше хакер, бе, хора! Има е свободна една сега тук да видим. Че са найдели тук като... Връщам се, хора, като минем към следващата игра. След малко. Ето ни, хора, почваме следващата игра. Същия мап. Има и други мапове, да не мислите само този. Има още много мапове. Само че тук не изкарах никакъв късмет. Ако и този мап е един от тези мапове имаше 6 горе, но... Това се вика рядко. Дани Пипи, аз съм да дава. Дани Пипи Промай. Съм се пей. Това самата. Бързо газ. Аз направя по-хубаво меч, защото... знаете. Опасно е сега без мечите стои. Чакай бе, направих ли мечи, бе? Аде бе! Тук не може да крафтва, вярно. Това сега не може да крафтва нищо. Вау! Мислех, че няма много да скоча. О, честно. Thanks. Може да крафтваше да още по-яко, но няма нищо той. Тя... Не. Чудя на спална. Аз. Така, аз нямам сърца, не ми се регенва, от нещо се бъгна са. Ти не се регенва.
Сега имаме една идея. Не. Просто тук падна. Случайно. Аре. Не! Добре. Бързо меч. Меч, бе! И букуци. Ето, сега ще покажа това. Вземам бързо и се махам. Ето. Още нямаше. Мейт. Бъгнала. Бъгнали, не знам какво стана. Така. И сега, къде го хвърлим? Ето е там. Ами с плюса ми е по-лесно. Ами ще я метна. Не. Откъде ме убиха, е? Ма как? О, аз метах перлата. Да, хора, видяхте. Чакайте! Това... Не. Това не може да бъде. Години лагваш така сървър, е. Значи трябва няма да не метвам долу, защото и долу така процедират. Вече хора, отново съм аз и в този сървърите бяха заети, реших да дойда в Mineplex, защото половин час, не, наистина 15-20 минути почаках и да, сега ще малко се върна, защото левнаха и се бъгна всичко е сега. Сега се връщам. Ето ни хора, току-що... дисконектна, ма хора пак съм. Ето ни хора, надявам се да ни лагни, че Mineplex още нали е в бета, за кой път казвам. И малко е тъп за сега. Ако не оправя лага, направо не мога повече. Добре. Ще влезнахме, добре. Добре, мой се намеря. Опс, чакайте. Гарч поне и най-после. Тук не дадат много в Mineplex. Добре, това е. Ами, кирката. Трябва да правим това. За да можеш да направим хубава боня. Но той няма повече айрон, само двама. За меч. Ако ни бъгни като не път, иначе ще спе. Може пръчки, кеф. Айрон меч, GG мейт. Така са ми, да. Това търсех. Тука. What? Mineplex, най-лагавия сървър, хора. Което стана ви най-лагавия сървър. Влезте в него, поиграйте, накрая ще разстоите купчета, ще паднете. И да, това е ужасно. Просто бих гледал тук, ако беше отворено това. Ето, викам. Ето. И иначе. Ето, гледайте, какво става е. Ето, гледайте, бе. Мале. Да видим тук да ще нещо. Сетих се. Не. Няма копче пак. Мисля, че се опай леко лага. Само са суна. Бебе. То ти някой път ма събаваш.
Бързо, гледа там. Който да ма седи тук не става с черица. Он е там. Не, ма! Надявам се е харесал шибан епизод на Minecraft. Ако ви е харесал, може да се абонирайте за шибан тама. Колко вече хора, надявам се е харесал и чао.